Парите са като река, извират от точка А и се вливат в точка Б. А твоята задача е да намериш начин как потокът да се отклони към теб. Сега ме чуй много внимателно. Имаш негативен ордер блок, демек резистенс с лимит ордери за продажба минус 10 биткоина. Но знаем, че на долните ценови нива имаме положителен ордер блок, демек сапорт с покупки от 20 биткоина на лимит. Също така, знаем, че сегашните покупки са еквивалентни на 40 биткоина в момента. И също така знаем, че в момента продажбите са 10 биткоина. За да може да изчислим каква е сегашната делта, трябва да извадим сегашните покупки от сегашните продажби. И сборът на двете ще ни даде делтата. И в този случай делтата ни е положителна. И ето интересна част. За да изчислим какво е напрежението в момента на пазара, трябва да изчислим и видим каква е общата делта, дали е положителна или отрицателна. И трябва да се извади от негативният ордер блок за продажба плюс положителният ордер блок с положителни лимит ордер поръчки. Ако числото, което получим, е по-голямо от 0, то се очаква да имаме пробив на резистанса. И в конкретно този пример виждаме, че сме с 40 биткоина повече, отколкото е резистансът, негативният ордер блок и сегашният обем за продажба. Следователно ще имаме пробив. Тази формула може да се използва както за пробив на резистанс, така и за пробив на сапорт. Анализирай много внимателно числата, защото именно точно те ще те направят успешен в тази индустрия.